Инджата пак на време по джипа, сам работи, бе. Скапа за от работа цяло лято, бе. Какво става тук? Ей, майка му да еба. Значи, било, ама... Стига ти с компютър, бе. Стига с компютър, бе. Работи си какво? В фейса ли си? Ма какъв фейс, бе? Какъв фейс? Какъв фейс, бе? Какъв фейс? Чакай, какъв фейс? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ти си спав тук, бе. Ще рази няма да рази. Няма го фърля. Що? Иди сега си редо. Няма го да е също. Така? Няма да е. А? Ще умра. Не бъда на работа. Лаптопи, цял ден. А трябваше да го чупиш. Що? Защо? Ще се да работа, нали? Стига снимай ти, стига снимай ти.